Реформаторски блок младежи отбеляза днес световния ден на целувката с малко предизвикателство към добричлии, а именно да подарят целувка. Инициативата е част от кампанията на позитивно мислещите млади, които желаят с усмивка и настроение да разчупят сивотата на ежедневието. Наред с това, реформаторите стартираха допитване сред гражданите, кои са най-неотложните проблеми за решаване в Добрич. Здравейте, нека първо да се усмихнем и да си дадем по една въздушна целувка. Днес е опитваме се да направим един позитивен ден, който да е продължение на всички останали до края на годината, защото днес е Международния ден на целувката, 6 юли. Подаряваме целувки на хората, подаряваме позитивизъм и се надяваме тази инициатива да прерасне така добричли и да бъдат по-позитивни от изтормозеното си ежедневие. Отвръщат с усмивки. Интересно е, приятно е, особено за децата, които се радват на инициативата, която сме направили. Инициативата е част от реформаторския блок младежи. Това е тяхна инициатива, защото младите трябва да бъдат чувани. Това е и част от нашата кампания «Питаме ви, чуваме ви», с която искаме, ние ги знаем какви са проблемите на Добрич, но искаме да бъдат наредени като приоритети. По-скоро хората да кажат кой за тях е най-важният проблем. Изключително сериозно подхождат, наистина много сериозно подхождат нещата и се вижда, че добричли имат нужда от промяна. Припомняме, че анкетата е анонимна и може да бъде попълнена във Facebook профила на Реформаторски блок Добрич.